Здравейте хора. Това тук е... А, идиотът. Това тук е един сервер. Какво го излезе? Не ми се прилитва, защото това в тази къща живеят човека. И бяхме намерили диаманти, но ги разделихме. А той я направо иска всичко за себе си. Сега ще той привет на учестват и аз не знам. Не мога да... Не. Пи. Да, бях направил китка. Но не искам да енчантвам, защото само още малко ниво. Това не видях, май бях 11 това, когато го енчантвах. Това меч 8 ниво. Лъкът е 3-то. Громница. Да, трябва да я махна, защото е грозно. Бях погребал един приятел. Но само кабелстон не ще прави, защото другото не ми се занимава. Виж от колко получат. Ето, готов е. И днеска като се преведа от Даскал, ще му кажа на ония дето си е прибейтнал честа Иван. Взе до 350 хикс, той е Иван Балбански, но не го познавате. Ето тук беше той. Не Иван Балбански, а приятелът. Знаете какво е. Тук стана много грозно това го правя. Тон. Да извърнем. Готово. Изравнено, оправено и тъпо. Чайте, да запомня това. Да, и в този клип не знам кога ще правя. Защото, както гледате, само тъпоти правим. Снимаме на този клип. Смехове. Но сега като съм сам не ми е забавно и често няма да правя нищо интересно. И това тук трябва да го правя. Не така. Чайте, искам сега да направя нещо. Не е тъпото, ще е мега тъпото. Така. Да, не съм като някои хора от този сервер да приветват неща. Неща, как ще? Добре. Ето, и сега тук някакво телевизор тече и става работа. Допълвам, че бяха приветнали често.
Щях да вземам два влака, имаш. Не знам, тъй като много рано се легнах. Вчера. Не. Да, и той дето си приветнал сега честа. Вчера умря и трябваше да подарим моите диаманти, но така е. Нищо. Ето. Не знам тук какво ще правя. Явно пак ще ме навикат. Не, погрешка. Да, няма да е интересно, знам. Гадно е. Това ако ви късмет, днеска направо ще пукна кавички. Не са пукла, сигурно ще си. Готово, всичко правилно, но не. Ту! Какъв си ти, бе? Я се кашки от така. Какво сте вие, бе? Издуди. Само да не отида до градината, защото ако отида там, аз съм прецаканият. Не съм аз. Аз хода да взимам ядени, като идея да имам тук 10 хляб. От фермичката. Да, и това ще е купон. Защото така. Не знам нещо. Хай, чао. Чао, аз имах такъв наградник. От скелета вчера. И това ще е клипа. Айде.